Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да им 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! Кое искаш да чуеш? Чакам да го кажеш, знаеш какво знаеш какво мислиш и знаеш какво искам да чуя. Абонатите ти завършат на 6900. Какво да ти кажа? Чакам. Чуя. Нямам търпение. Бах ти мазния си. Айде, избирай на какво да снимаме. Ама аз не съм чул това, което искам да чуя. О, Букук. Ти си единствения човек, с който снимам. Какво? Казах. Айде сега. Какво ще играем? Искаш ли да ти направим педо? Добре, съгласен съм. Съгласен си, савас. Млъкни. И коза съм и съм бог. Чакай, какво? Чакай, ти каква зодия беше, защото си коза? Стрелец. А, нали знаеш, че мисля, че самата зодия стрелец е кентавър. Знам, че кентавър е. А, да, май да. Аз съм кентавър, брат. Кентавър си след дюнер. По-скоро си тежкотоварен. Късът ми, брат, след дюнер става толкова грамаден, се едно имам втори крака отзад. Майко мила. Аз, чакай, за къде те бях споменал в някой клип, бе? А? Не помна. Къде си ме споменал в някой клип, бе? Не помня. Бе, нещо беше сядане. Клип, който ме е нямало. Нали? Не помна, може да е било и в разговор. Някъде бях казал нещо или на стрим, не помна. И какво е било това нещо? Ми сравнихте с нещо там... беше някакъв... Нещо мързеливо беше, не помна какво беше. Какво мързеливо може да бъде, ленивец? На мене ми каза ленивец. А, на тебе съм ти казал ленивец, еми... Мръвояд. Не знам, сета, ай влизай. Монстър, къде си? Ами аз съм над педото и сега ще го издебна. А, ето те, виждам те, виждам те. Аз съм като нинджа, аз съм на руки. Между другото, дойде лятото и започнаха да пускат само картата с басейна. А, да, между другото. Брат, да скоча ли в педото да го набие един расенган и без това съм топка. Расенган, вика. Айде, Расенган! Ля-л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 я! Стой! Идвам! Това перо нещо се откачило тук. Не му се играе, май. Здрасти, монстре! Е, гаси малка... Как? Спри, спри на място! Дя, дай на... А! Как си вдигаш ръцете? А, не, просто... Педото, педото, педото. Аз виждам настрани и ми се вдигат. Беги, беги, беги! Ева след мен! Той се качи! Хъяааа! Чакай, бе. Шадо до напред. А, той падна. Прецаках го. Споко. Расен, ела тука. Ела тука да му правим Расен. Паднах. Оле, боже. Къде си? Долу. Пак ли, бе? На спирка. Ми, къде пак, брат? Паднах. Какво означава, че съм паднал? Означава, че съм долу. Какво ще правим? Еми, да се поплицикаш ти, нали не мога плуваш? Абе, колкото да не се отдавя, мога. Е, това не е плува. Перото, перото, бягай, бягай, бягай! Това си е джапане, това си е... Мале! Внимавай, за тебе, за тебе! Беги! Аз съм водна кавида! Къде си? Бягам! Чакай, идвам да му привлека вниманието, да те спася! Не може! Това е водна мечка, по-бързо е във водата. Чакай, къде е? Във водата! Да, знам, че е във водата, ама откъде... Ето е откъде изкочи! Брат, как да те спектейтвам теб? Като ме смениш няколко пъти. Опа! Чакай, не ме вижда! Не ме вижда! Водните мечки имат лошо зрение, между другото. Вижда добре под вода. А, навънка лошо, нали? Не е лошо, колкото мен навънка без очила. Между другото, сега има шанс някой от нас да е мечка, защото са по-малко педлотата. А, хората. Опа, ай тук на шкафовете. А, влиза перото, брат, брат, не, стой, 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 перото мина точно до вратата ти. Може да излезеш и ще му видиш гърба. Чакай, от коя страна?
Еми, ето го. Също тебе ще. Не мога свирня. А, какво? Прескочи го, няма да те види. Той се е концентрирал за момента и гони само нея. А, ама и тая обърна. Иска да те използва за жертва. Примамка, да. О, прескочи го! Мале, това педо бавно ли е, мора? Не, тази се е платила да тича безкрайно. Не знам. А, не. Прескочи го пак. Свърши енергията, умира, умира. Ох! Свърши се. Омега! Брат, не ми се подигравай, хълцам. Какво е това хълцане, брат? Айде, 4, 3, 2, 1, пляс! Влязвайте плясна. Подводен стич. Еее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 ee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 
Точно пред спауна на пейк тела. Да, и... А това не си ти, къде си? Ето ме, ето ме. Ага, ела, ела насам. Брат, само ти кажа, това педо е ултра мега напомпано с пари. А на боли. Брат, да го набием се едно е пинята и да му вземем парите. А-а-а. Ей, виж това момиче. Тя е с някакви... странни коси, брат. А, стъкна! Не, отвори! Затвори! Стой! Стой въгъла! Ела въгъл! Ела в някой ъгъл. Да те затрупам. А, ще се затрупваме ли? Не, аз тебе! Ето с този ъгъл. Ти си по-малък. Стой! А, една до пейката. Дома сте, извинявай, до пейката. Служи ми. А, така, нареди го до. Перфектно. Трябва го обърна. Може да вземеш още... Не, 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 вземи просто още един кашон. Вземи още един кашон, бе. Чакай, бе! Обърни се, бе, ракия! Сега ще дойде и ще ме види. Няма, бе. Служи един кашон. Опа, виж как го мушнах. Добре, сега служи един кашон. Чакай! Аре, спокойно, виждам пред стената не идва. Ела, ела, ела. А така, още една от... Отгоре, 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 стой. Да, точно. Перото е някъде близо до нас. Почти си ме закрил, почти съм невидим. Така? Ти си направил ли на Хагрид, на Хагрид да не се виждаме тем? А, не, с Хагрид ще се виждаш. Ма Хагрид е Хагрид. Права се Хагрид. Стой, стой, стой! Оба! Съкнах музичката. Взимам си Хагрид. Ай, обърни се! Добре. Взимам утре голям Хагрид. Така? Васе! Васе! Скочи отстрани! На масата скочи! А, главата ти излиза през това! Моля? Главата ти излиза през кашона! Ой. Не, не излиза. Излиза не, ти, брат! Не... Виждам я! Къде я виждаш? Отпред! О, чакай да се направя тогава на по-малка. Така, стой са. Оп, малко Хагридче. Аз съм бебе Хагрид. Виждам ли си сега? Ми... Мале, само и тука. Виждаме, брат. Аз... той дори да те види, само да ти кажа, че ще му е необходимо поне 2-3 минути да те открива. Да ме изрови. Ами всичко, всичко пренесло, готово. Покрихте. Няма... А, има още, чакай. Е, ти моли да ги донеса. Всичко слагай, всичко. Брат, абсурд вече да те хване. Е, това нещо след като го докарам. Аз мисля да стресна педото като дойде и да скочи и да избия всички кутии към него. Не, няма да можеш, стой. Бах, това е най-здравата барикада, която съм правил някога. Леле, майко! Надявам така... се сега да ти дойде в гърба. Не. О, леле, баш тази песен ли се пусна? Знаеш ли какво? След като те затрупам, искам в последните 20 секунди да се опиташ да се измъкнеш. Защото съм сигурен, че и ти няма да може да се измъкнеш. Последните 40 и ако успея до 20 секунди... Ама без да мърдаш, без да мърдаш, в смисъл без да хващаш пренетите. Само с бутане. Само с подскачане, окей. Искаш ли направо от една минута да почвам? Давай, от сега... Чакай, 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 не, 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 не съм те затрупал още, има още неща. Стой! Окей, okay. А между другото не мога. Вече не мога да мръдна без да цъкаме. Чакай. Но там дори не ме затрупваш, там няма смисъл да ги слагаш. Стой, бе! Ми стоя, ама... Какво от това? Окей, okay, може ли вече? Дай, 40 секунди минаха. Давай! Аре! Е! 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 Стъкнах! Стъкнах! Е! Чуваш ми стъпчета, брат? Седо танцувам с теб. Чувам ги! Давай! Не мога! Пуши излезе! Брат, аз ще лязам в някакъв от кутиите. Почти излезе, давай! Не мога! Ето го! Аз летя! Не, че и съм стъкнал в масата, май. А, не.
Това над масата. Васе, стъпнах. Еми, честито. Измахни ме. Брат, са Педо, толкова дойде. Няма, спечелихме. Той да беше дошъл, аз ти казах. Няма как. Единствено щеше да те убие с това, че може да убива пръстени. Спиших как ще е името на моят клип. Васето ми направи гробница. Добре. Така, къде си? А, what? Чакай, моля! Какво молиш? Педо ли те пусна? Не. Я гледай са! Чакай! Какво стана бе, аз въкъпвам скока? Аз съм на спауна. Ти бутони, какво правят? Не знам. А как ли да не ми скача, брат? Аз скочи. Вау! Вау! Басе, не те виждам. Човек, има място на спауна, което Перото никога няма да дойде. Къде си, къде си? Аз съм върху спауна. Той не може да отвори, тъй като вратата се отваря навътре, като си отвън. И е невъзможно. Стъпна! Ей, за това място, не влизай, не влизай, остави го. Влизам, не ме интересува, разбутах и прикритието на тази. Чакай, остави го, слизай. Ти къде си, къде си? Аз съм на спауна точно. Ей, Педо убил своята приятелка, брат. Васко, ела. Аз за моя клип си го измислих. Какво? Възползваш се от моите идеи. Еми, да го беше казал, заплювам си го вече, край. И си заплю нищо, изсъхни. Да. Виж, гони го! Ето, доказателство! Агрида ми е бъгнал! Доказателство! Виж, Педо е вода мечка. Ча, момче. Това е... Българин? Аз съм воден Хагрид. О, не. Айде. О, не. Скачай! Захни твоята майка! Ти си удавен Хагрид. Мукни. Ай, брат, ти какво бягат? Меченце. Пухкаво меченце. Много мраза, че не може да скочиш от тия сини тръща. Пуша! Хагрид е бъгнал и аз сега го взема повече. То скочи зад мен! Помощ! Помощ! Отказа се. Видя, че съм много бърз. Виж, монстре, качвам се на лодка. Качвам се на лодка. Виж. Стой, бе. Искам да се кача. Педо има нещо на пъпа, брат. Не, на това няма да мога. Не слуш. Идва, идва. Аааа! Помощ! Помощ! Умри, умри. Педото се отклони, отказа се от тебе. Отказа се. Брат, ти си такава вързия скапана. А! Чакай, бе! Що на мен не ми връзва така. Педото е под моста и тръгва към тебе. Не, тръгва към тебе, отказва се. Чакай, ще плувам под водата. Искам да се кача на лодката си! Педото се намира под водата. Ето го! Ти къде си? Чакай, бе. Искам да се кача на лодката. А, потегли! Ето, плавам! Монстре, плавам! Виж, аз наистина съм с лодка! Монстре, снимаме за курицата бързо! Къде монстре, си, бе? Във водата! Няма никъде да не те виждам. Идва! Идва! Видяхте. Брат, видяхте твърде късно. Ще те убия! Все пак оцелях. Брат? О! Отивам да бутна... Дай да ти направим корицата за лодката, както искаш. Тази... Хората да ти я направим. Тази има прическа на... Да, ела. Ела под моста. Само гледай да не умреш. Добре. Ще те убия. Ето бе, за тебе съм. Взимай фотоапарата. Така. Мен си е. През цялото време. Само, че не мога да отида на суша. Ето, отида. Не, обърна ми се корабчето. Чакай. Айде. Ето. Абе, как се зумва? Чакай. Трябва да се нагодя. А, виж! Хи-хи! Здрасти! Иди от малко встрани да ти го сложа. Където иде? Как да ти го зумна, за да го виждам по-хубаво? Не можеш да го... Аз си го зумна. Просто гледай да е към средата, да не се вижда отдолу remaining time и това. Да, готово. Виж, виж! Искам да видиш, аз мога, виж! Ето така, перфектно. Стой, спри, не мърдай! Оп. Перфектно. Да знаеш, че... Виж, аз мога да плавам с този кораб. Знам, ама чакай аз да се кача. Аре бе, платих си за билет. Давай, качвай се. Е, обърна ме, бе, дебелак. Много си дебелак. Титаник буре. Варе от Титаник.
Чакай, ама ти като се качиш, трябва да клекнеш, за да можеш да го движиш. Опитвам се. Я, ама я се качи, искам, ела, от сушата. Брат, ти го мандръснеш като... Все едно е футболна топка. То давай, е футболна. Плавай. Айде, на пътешествие. Плавай. Плавам, не виждаш ли? Айде, Титаник. Шнай, брат, шнай, ти го мърдаш много бавно, бе. Аз съм много по-бърз. Ама чакай, то така ли може? О, това много яко, човек. Потъваш обаче. Аз съм моторница, затова. Брат, ти нам... Я се качи и ти. Ето. О, качи се, не мърдай. Ние сме подводница вече. Ние сме подводница. Подводка на подводница, да. А... До тука беше. Ей! Човек зад борда, ама човека зад борда. Чакай, махни. Брат, има водни мечки, акули. Махни се. Внимавай. Трудно слуша. Чакай малко, аз на тази парзалка никога не съм се спускал. А, точно към перото ще тръгнеш, ако отидеш по парзалката, между другото. Не ме интересува. И това перо не играе. Чакай. Ей, ти! Имаме ли някакъв материал да хода да го удара по гъба? Е, има! Чакай, ела! Ще взема се едно буре с ракия да го фърля. Този май не искаше да убие това момиче и сега... Съжалявам. ...се моли за нея. Удри! Удри, бе! Моля, Хагрид, от кога е толкова дебел? Не, знаеш ли какво стана? Тъй остана. Като самия проп на бурето, модела му, не може да мине през тялото, ти го сложи малко над него и то те придърпа към самото педо. И ти така се залепи. Може. Ама това педо е АФК! Другото убил 5 човека, това 5. Моля те! Изчезни! От живота ми... Изчезна монстъра! Нямах предвид монстъра! Върни! Изчезни, педо! Ох, черна котка, брат! Черна котка, бе! Ето! Изчезна! Бог чу моите молитви! И тук що вас коментата ми даде 69 точки, единствените точки в този клип. Тъй като снимаме по много странно време в момента и явно няма хора, които играят. Васко, Васко, коментата. Човек! Тази, която беше перо до преди малко, благодари на някакви, защото и дава точки. Аз си прекръста и ще си преправя профила, брат, на женски. Да видиш какво ще стане. Не. Значи, само ти кажа, харесвам си името, обаче моето име в женски вариант ми звучи отвратително. Владимира също звучи ужасно. Не, не е чак толкова ужасно. Ужасно звучи. Василка звучи по-добре. Кво ти харесваш моето име в женски, аз твоето, така ли? Еми, брат, не, бах ти... защото ще получи грешно. Чакай малко, аз съм че ти харесваш моето. То звучи най-тъпо. Владка, брат, Владимирка. Не, Влади. Владимира, брат. Ужас. Какви ли глупости не правихме днес? Това със затрупването на монстъра беше най-голямата, но видяхте, отнемо минута и нещо и дори не успя да излезе. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!